Чу се гласа на локация, она му се четеше една такава апатия. Ама то е обяснимо, заради другия терен се пристигна чак в края на апатия ден. Добър вечер, извинявайте, че ви безпокоя. Казах, влизайки в стаята и протегнах ръка. А оня гледаме един такъв странен и зачервен. Ти не си ли оня старозагорски кретен, за който скоро ми разказваше колегата Петър? Лицето ми се изчерви по целия си периметър. Крявазно съм бил, седох си сам с охраната. Не съм предполагал, че се познават тия двамата. Лицето на тя му обратно в топла усмивка последва радостен смях. И иска ми се да го ритме, но вместо да ме издрита или да се заяде, само каза: Аре, от кога те чакаме, момче? А, добре дошъл и сядай да пием на нова Цял ден стена. си го направя с някакви нахвали биге. Изненадан на стола и ми олекна ябъл, днеска слънцето е на моята улица. И ето Сам само хваля фанки, ето с дявола се вътре, този път няма как да се върна назад. Трудно оперира се жупега, да. Цигари и алкохол, стирам, че се чувства денеловко. Той яжда бе. Спокойно, просто тията не е смъртен грях. Ако беше, нямаше да е тъй дълбоко покровала, а той скърбица дъждаше да ги удари молния. Сега дарете оборота От магазина, нашата скромна църквица и проблеми няма да има. Греховете опрощавам ви. Слушайте ти, пърпа. Хубавата сте първа, господине, вие кой имате ли? Как Антиаутали, активирам агресия, анализирам арест на агент, амнезия, ампутирам си апендикса и се амнистирам чрез амнистия. Батка с бухалка, не се подалкам, бягай без базик, бавен си брат, бургазлия съм, бърз бъди. Възнамерявах да ви върна взетото от вас време, но видях, че вината е ваша от видео, от Vimeo. Грешките ги грузят, а ги гледам се гордеят. Девойки се дават депресия и дебелеят. Егото е... Да взема как да разбера. Виж в интернета, бе. Не мога интернета. Между другото, майтапа на страна, ма сега като идвахме и на детелината за входа на Търново 4 пъти се объркахме. 4 пъти сериозно ви казвам. Сукахме, въртяхме, аз също съм идвал тук, не знам. Мине вечерта. Разбира се, ако нямаше секретка на събътката, тогава си развърне възможно най-бързо тръпката и отивай на гинеколог или оширов гърно. Защото май си временно, то някъде мърно, да бъдеш заплодена през устата. Може да е нещо като непорочно зачатие, тъй че се грижи добре и обичай своите дете път. Вас да си приказва на стрепта на свети предък следващия. А вие по-памен документите. Явно и това е същата бюрокрация. Ответнах на майтап, но не последва реакция. И логично, след колко се разправи с мартърци, светецът бе останал без хумор и стевици. Кое пишеш много грозно? Възмути се искрено той. това или о боже мой. Притесних се от нелепостта на тези събития. Май ще си горява пада при дяволите. Копитата. Здравейте, аз съм Мърта Биби.